Видяхте току-що приключи брифинга в Министерския съвет с гуверньор на Българската народна банка, министър на финансите и министър-председателя Бойко Борисов, който благодари на всички замесени в приемането ни в чекалните на еврозоната. Той отбеляза, че на тази дата би трябвало да е заедно с президента Румен Радев. Борисов попита риторично дали не може да се прояви малко мъдрост. Той призова включително и опозицията за съвместна работа и заяви, че се задава тежка икономическа криза. Също така отбеляза, че истински вярва в девиза Съединението прави силата и подчерта: не се радвам истински, защото не сме заедно. В този момент виждаме протестиращи пред сградата на Министерския съвет и входа на Министерския съвет. Всеки момент очакваме премиера да излезе при тях. Поздравя финансовия министър, гуверньора Радев, колегите от Обединени патриоти. Да поздравя и симпатизантите на президента Радев. Днеска е добър ден за България. Правихме се добре. Там сме, където са белите държави. Днеска вече няма да фалират по 10-12 и повече банки. Европейската централна банка, Европейския съюз, Банковия съюз, разбира се и всички ние, ще контролираме това да не се случва. Ползите са големи за държавата, не случайно. Там са всички бели държави. Истината е, и вътре го казах на медиите, ще ви го кажа и на вас. Не трябва да ни разделя нищо. Това е най-гадното, което се случва в момента. Цяла Европа ни се ражда. Цял свят пишат. България, Хърватия и Дания са вътре в европейския валутен механизъм. На точната цифра 1955, което ние искаме. На този ден ние трябва да сме заедно с президента Радев. Трябва заедно да се радваме за успехите на България. А не да ни разделя полиция. Хората в Европа няма да разберат защо в такъв хубав ден за България има два митинга. Това ли искаме? Така ли искаме да се обединим? Затова правилното е всички се хващаме на работа,
а не всяка вечер да задръстваме града. И благодаря ви, че сте тук, защото показваме, че и ние можем, когато искаме да затварим Орлов мост. Това ще доведе ли до нещо хубаво? Това ще доведе ли до повишаване на доходите, просперитет, повече работни места, повече брутен вътрешен продукт? Затова истински, вместо да викате за президента Радев оставка, вие викайте единство, защото и на парламента пише «Съединението прави силата». Не сме заедно и затова не съм щастлив. Пак казвам, днес трябваше да бъдем тук и управляващи, и опозиция, начало с президента. Това е днешния ден за България. Но така са избрали. Да си доведат футболните агитки, затова че им разрешихме да ходят на матч. Но, така че не бъдете като тях. Само обединени България може да върви напред. И много по-умни апостоли се оказали преди мене. Просто ги цитирам. Желая ви да сте живи и здрави, не се поддавайте на провокации и честито! Току-що видяхме изявлението на министър-председателя Бойко Борисов и от Министерския съвет, където хората скандираха името му, се пренасяме към президентството, където е Канна Рачева. Хората там скандират оставка. Канна, здравей! Добър вечер от другата страна. 5 часа вече тук се събират хора от всички политически групи. Има доста млади хора. По думите им, те са недоволни от начина си на живот, както и от начина на управление на кабинета и настояват за оставка. В този момент вече е блокирано движението към улица Съборна, както и на площада от страната на Българска народна банка. Както вчера, така и днес, малко след 18 часа, тук дойде и държавният глава. По думите му, днес на площада се решава бъдещето на България. Не във Фейсбук, не на масата, а именно тук. Държавният глава каза още, че няма да повторим грешките от 2013 година. Няма да се делим на червени и сини. Няма да се делим на еврофили и еврофоби. Финален час за протеста тук няма. Хората остават. Моля да ме дадете въпрос. Канна, благодарим ти. А сега отиваме към Стоян Георгиев, който е пред Министерския съвет, който проследи изявлението на министър-председателя. Стояне, здравей! Здравей! Точно пред хола на Министерски съвет, хората, които дойдоха тук, за да подкрепят правителството и премиера Борисов, както виждате, вече се разотиват. Те преди минути чуха как той се обърна към тях и приветстваха го. След което министър-председателя се
прибрал в Министерски съвет и както виждате хората, една голяма част от тях вече си тръгват. Стоян Георгиев, благодарим ти. Че има някакво напрежение между протестиращите пред президентството и полицията. Доколкото разбирам от кадрите, това са хората, които протестират пред президентството. Каква е причината за отключването на това напрежение към момента не е ясна, но се вижда, че полицията започва да се струпва. Виждате какво се случва на живо. Ние се опитваме отново да включим нашия репортер Канна Рачева, за да ни даде повече яснота. Вижда се, нещо се хвърля върху хората там, може би вода или напитка. Към този момент от кадрите става ясно, че полицията не е въоръжена, не използва помощни средства. Докараните с автобуси, взехме на там да вземем тяхните места за протест от Министерския съвет. Полицаите се тъпнаха, обаче нещо стана неразбирателство между тях. Дадоха заповед. Кой даде заповед? Е, някой от фрицовете. Кой? Представите, защо има такова струпване на екипи на полицията? Защо има струпване? Еми те... Какво се случва тук? Защо има струпване? Те са виновни, госпожо. Полицаите са виновни, да ви кажа. Защото те са част от държавата. Ние живеем в полицейска държава. Разберете го. Какво ли? Те трябва да са до нас. Те са българи и вярвам, че носят българското на себе си. А те не са с нас. Благодаря. Вижте. Вижте. Много ви благодаря, госпожо. Как се стигна до бой? Как се стигна до бой с хората? Как се стигна до бой с хората? Оставка! Оставка! Америка! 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 Там са бандитите! Как се стигна до сблъсък с гражданите? Моля? Обяснете ми как се стигна до сблъсък с гражданите. Не знам. Има кръв по вашето се питам. Това си тепли, стъпници! Това
Искам да ви попитам на вашето семейство какво ще кажете, къде сте били, сега къде сте били, какво сте правили, каква работа сте извършвали, че сте защитавали хората, които вас ви унижават и нас ви унижават. Свалете униформите и бъдете от нас истински хора, българи, мъже на България, чест, достоинство. Аз съм бил от тази система, обаче съм видял, че тези хора се подиграват както с вас, така и с нас. Ние не сме дошли да воюваме с полицията. Ние сме дошли да се търсиме правата. Имате уважение от народа. Народа винаги ви би подкрепил, ако се сварите тениските. И се заставите от наша страна. Направи го, имаш и сърце. Имаш и сърце, как ти часовника вижда. Направи го, направи го заради децата ти. Ако ги обичаш, ако ги обичаш, няма кой да те съди. Народът е с вас. Народът е с вас, няма кой да те съди. Хапам. Ескалира преди малко. Виждаме, че то се премества в другия край на площада, където е нашият репортер Стоян Георгиев. Виждаме го. Стояне, какво се случва там, ако ме чуваш? Голяма група полицаи в момента се отправя по булевард Дундуков. Част от полицаите, които охраняваха протестиращите, които бяха пред президентството, като по команда една група от тях се отцепи и започна да тича по булевард Дундуков. Нямаме представа към този момент къде отиват те, но очевидно има инцидент. Вероятно улицата, която свързва, улица Малко Търново, която свързва тази част на площада, която беше отредена и отцепена за хората, подкрепящи правителството, и съответно тези, които протестират срещу него, очевидно може би са намерили контакт помежду си. Сега, след малко, ние ще излезем на площада, който се намира пред Българската народна банка. И вероятно тогава ще стане ясно каква е причината. Всъщност, полицаите се отправят към градинката, която отправят се по улица Московска към този момент. Голямата същата група полицаи, която се отцепи от протестиращите срещу кабинета. И все още не става ясно къде отиват, за какъв инцидент става въпрос. Но вече се намираме поне на около 200-300 метра и от двата протеста. Трябва да отбележа в този момент, че протестиращите, които подкрепяха правителството, си тръгваха. И в момента, в който те си тръгваха и останаха няколко стотин души максимум, тогава от протеста, поне впечатлението, което придобихме от нашата гледна точка, е, че се направи опит за скъсване на кордона, и след като започна това напрежение, то беше овладяно от полицията и може би около 5 минути по-късно се случва това, което виждате в момента на живо. Полицаите се отправят към, както виждате, към градинката тук. И продължават да тичат. Ние стигнахме, полицаите, които отиват, те стигат вече почти към улица Раковска. Скоро ще излязат на улица Раковска. Но може да кажем, че това е поне една трета от силата общо, която охранява протеста. И тя получи команда за някакъв инцидент. Ние се придвижваме натам с темпото на полицията и предполагам, че много скоро ще разберем каква е причината. Стояне, чуваме ли се? Да, чувам ви, колеги. Оставяме те да следиш действията на полицията. Ние се връщаме обратно към Канна Рачева, която следи хората, които подкрепят президента. Тя е с тях. Канна, какво се случва при теб? Хората очевидно се изтеглят към Народното събрание. Хората
се изтеглят към Народното събрание. Това се случи изведнъж. От тази страна няма кордони на полицията. Те се движат доста отстрани покрай царският дворец. Хората тръгнаха сами. Една част от тях се отделиха и тръгнаха надолу към улица Съборна. Все още не е ясно. Някои от тях казаха, че ще стигнат и до Орлов мост. За сега от тази страна напрежение няма, поне няма полицаи между хората, които се движат към Народното събрание. Кана, дали се чуваме в момента? Малко по-рано през... Колеги, не ви чувам. Не, не се чуваме, колеги, не се чувам. Явно атмосферата е доста шумна. Да, при теб. Поздравления от Франкфурт и Брюксел. Европейската централна банка заяви, България и Хърватия предприемат ключови стъпки за приемане на еврото. Българския лев и хърватската куна се включват във валутния механизъм 2. Страните се присъединяват и към банковия съюз, като от 1 октомври Европейската централна банка ще контролира най-големите им банки. Приветствие и от Европейската комисия. Комисията приветства решението за включване на българския лев и хърватската куна във валутния механизъм. Тя приветства също решението на Управителния съвет на Европейската централна банка за тяхното сътрудничество с двете страни, което отбелязва тяхното влизане в банковия съюз. Новината за приемането ни в чакалнията на еврозоната беше причина за извънреден брифинг в Министерския съвет. Той съвпадна с протестите при триъгълника на властта. Едните в подкрепа на президента, другите в подкрепа на премиера и правителството. Нека сега отново се върнем при протестиращите и Стоян Георгиев, който ги следи. Каква беше причината за промяната на курса на полицаите, скъсването на кордона? Къде са сега тези протестиращи и те от кой лагер са? Нека ви кажа къде се намираме и какво се случва в момента. Аз се намирам на улица Раковска. Зад мен там са протестиращите срещу правителството, които се движат по Цар-Освободител и отиват към Народното събрание. Ето тук, от тази страна, по улица Московска, се движат пък хората, които подкрепяха ГЕРБ. Но съвсем очевидно е, че има инцидент, който е някъде пред Народното събрание. И колеги, ако ни дадете буквално една-две минути още време, ние ще се придвижим там, защото всички и цялата сила на полицията, всички полицаи, които тичаха, се отправиха именно точно ето там, където е Народното събрание. Ние ще бъдем там на пешеходно разстояние след една минута буквално. От тази какво точно се е случило, ние се връщаме към Кана Рачева, която върви с хората, които подкрепят президента. И тук все още не е ясно какво се е случило, но всички полицаи са доста напред. Те вече са някъде в района на улица Раковска. По всяка вероятност, според това, което чувам тук, до полицията е достигнал слух, че протестиращите от страната на президентството ще се опитат да пресекат пътя на другите протестиращи, за да не могат те да стигнат до автобусите. Обаче тази информация все още не мога да ви я потвърдя. Тук няма нито един полицай, всички минаха много бързо. Не мога да ви кажа даже и до къде са стигнали в този момент. Кана, оставаме те с... да следиш какво се случва с този поток от хора. Ние се връщаме към Стоян Георгиев, който би трябвало вече да е пред Народното събрание. Стояне, за какъв инцидент става въпрос? Става въпрос... Почва да става ясно, че полицаите, това, което се оправят, те се опитват да разделят протестиращите. Първо, една част от тях разделя протестиращите на улица Раковска, защото те се движат успоредно и по Московска, и по Цар-Освободител. И една част от тази група, която бързо се изстреля, беше там. Сега това, което виждате, е, че още една група от полицаи в момента се отправя именно към Народното събрание. Междувременно хората, които подкрепят, които бяха тук, за да подкрепят правителството, се качват на автобусите, с които дойдоха тук в София. И както виждате, те в момента си тръгват към местата, откъдето са дошли. Но полицаите все пак продължават да се отправят към именно Народното събрание, което вече може да видите, разбира се. И ние вече ще имаме позиция, от която може да кажем дали има инцидент при Народното събрание. Или цялата тази суматоха е била именно информация на полицията, че потоците тръгват едновременно и че има риск някъде по тези улици, които свързват първите две улици, които ги водят към парламента съответно и към катедралата Александър Невски, където са автобусите, с които си тръгват
подкрепящите правителството, че може евентуално да възникне инцидент. Към този момент аз не мога да потвърдя, че нещо конкретно е станало, защото не виждам някакъв инцидент. Тук хората, които са предимно от провинцията, които са около площада, си изчакват автобусите спокойно, няма смесване на потоците. А ето там, сега може да видите, да, част от полицаите, които тръгнаха, всъщност са точно това. Те са направили един кордон насякъде успоредно по целия този периметър, който е някъде около километър от площада, където се намира Дондуков 1 и Дондуков 2 и съответно тук Народното събрание. В този километър успоредно по успоредните улици се движиха двата потока. И всъщност цялото това тичане вероятно е представлявало опит на полицията бързо да запуши всички улици, които свързват тези успоредни артерии, за да не се стига до смесване на потоците. Когато минавахме по улица Раковска се видях хвърляне на предмети и известно напрежение в протестиращите, които протестират срещу кабинета, но нищо повече от леки инциденти и хвърляне на предмети. Да, Стояне, благодарим ти. Докато се прехвърляме към Кана Рачева, само да обележим, че наистина се създаде известно напрежение след изявлението на премиера Борисов пред Министерския съвет. Канна е с протестиращите срещу властта. Канна, здравей! Вечер. Хората продължават да се движат твърде спокойно, някои от тях си тръгват към Народното събрание. Вие ще протестирате и пред Народното събрание? Да. Защо? Как не е това решение? За да спре този геноцид, за да спрат да умират бизнеси, за да не емигрираме. Как дойде това решение? Войко да си ходи вече. Това е писнали. На всички ни писна. Как дойде това решение изведнъж така? От спонтанно. Като видях по телевизията, че всички са тук, реших и аз да дойда. Не, как дойде това решение да се преместите от сградата до президентството? Защото там нищо не правиме. Там само си викаме. Ние искаме развитие. Ние не сме на матч. Само да викаме. Благодаря, колеги. Тук обстановката е спокойна. Хората се движат, както виждате. Твърде спокойно, няма полиция. След улица Раковски няма абсолютно никаква полиция. Оставам с протестиращите. Остават някъде около 200 метра до сградата на Народното събрание. Кана, благодарим ти. Ние се връщаме отново към Стоян, където полицията се опитва да раздели протестиращите срещу властта и хората, които бяха дошли да подкрепят правителство, които вече си отиват. Стояне, има ли някакво развитие при тебе? Да, точно така. Точно така и Оксел. От другата страна барикадата. Ето е барикадата. Това е било целият смисъл на цялото това бързане. Освен физическа сила, вече и плътно са преградени двата потока и с, както виждате, автомобили на полицията и жандармерията. Така че в момента изглежда невъзможно да се смесят двата потока. Едните, разбира се, са доста по-шумни, които продължават да протестират и отиват към Орлов мост. А хората, които дойдоха да подкрепят правителството с всички тези автобуси, които са паркирани пред катедралата Александър Невски, тихо и спокойно свиват знамената и се качват по рейсовете, които са ги докарали. Така че към този момент може да кажем, че ако има някакво напрежение и нещо, което продължава да се случва в центъра на София, то това е определено протестиращите, които продължават своя път и виждаме ги от тук, но те са отделени абсолютно плътно и със сигурност те няма шанс да се срещнат физически с подкрепящите ГЕРБ, защото тези хора ще продължат по своя път вече в автобуси и няма да са физически на улицата и това просто няма да е възможно. Стояне, благодарим ти. Ние се връщаме към Канна, която с всяка стъпка се приближава към теб. Канна, какво е положението при теб? При мен положението е твърде спокойно. Хората се движат групово, всички заедно към Народното събрание. От тази страна няма абсолютно никакво напрежение. Все още не виждам автобусите. Все още не виждам автобусите, с които трябва да си тръгнат хората, които са били на протеста в подкрепа на ГЕРБ. Може си напред, моля да покажем на колегите какво се случва.
този момент виждаме хората, които бяха пред президентството, че започват да се събират пред Народното събрание с викове оставка. Те протестират срещу властта и подкрепят президента Радев. Това, което виждате в момента, е полицейския кордон, който изтича, прибяга от Министерския съвет пред Народното събрание в опит да раздели протестиращите срещу властта. И в дъното на левия кадър, точно при Александър Невски, където виждаме част от белите автобуси, които трябва да извозят хората, които бяха дошли да подкрепят Бойко Борисов. Някои от тях в момента се вижда, че започват да напускат площада пред катедралния храм Александър Невски. В този момент Канна Рачева вече е пред Народното събрание и точно между полицейския кордон и хората, които скандират оставка. Канна. Добър вечер отново. Интересно беше, че нито един от протестиращите от тази страна не се опита да завие или да се доближи до автобусите от другата страна, от към Александър Невски, където ще си тръгнат хората, които бяха на протеста в подкрепа на ГЕРБ. Другото, което ми прави впечатление, че те не спряха пред Народното събрание, както казаха, за да протестират, а все още се движат. Никой не казва на къде се движи целият протест. Никой не спира, всички се движат, всички казват, че решението е спонтанно. Колеги? Кана, благодарим ти. А сега нека да видим какво каза министър-председателя Бойко Борисов пред хората, които го подкрепят буквално преди около 15 на минути. Българския лев е фиксиран на точната цифра 1955, което ние искаме. На този ден ние трябва да сме заедно с президента Радев. Трябва заедно да се радваме за успехите на България. А не да ни разделя полиция. Хората в Европа няма да разберат защо в такъв хубав ден за България има два митинга. Това ли искаме? Така ли искаме да се обединим? Не сме заедно и затова не съм щастлив. Пак казвам, днес трябваше да бъдем тук и управляващи и опозиция начало с президента. Това е днешния ден за България. Но така са избрали. Това бяха думите на министър-председателя Бойко Борисов. А сега към Теодора Енчева, която се намира на вече опразненото пространство между Министерски съвет и президентството. Теодора. Да, Юксел, вече тук няма хора. Полицаите все още са по местата си, както и колите на жандармерията. Ние, колегите журналисти, също сме тук, но арената, на която се разиграха изключително емоционалните викове, случки, подмятания, призиви от двете страни на площада, вече са в миналото. Тук наистина беше много емоционално, много приповдигнато и така се усещаше действително едно сериозно напрежение. То вече има вероятно други проявления. Ще видим как ще свърши този протест, така че Юксел, оставаме да следим на място. Слава Богу, към този момент напрежението няма никакви проявления, дано така да си остане. Отиваме към Стоян Георгиев, за да разберем дали това е така, Стояне. Аз се намирам при протестиращите, точно пред кръстовището на Софийския университет. Първите от тях, които тръгнаха, вече са на Орлов мост и този кадър, който сега може да видите, може да видите и техния път към Орлов мост, където очевидно отиват и предполагам ще останат известно време. А тези хора идват от... Може, ако се обърне колегата, може да погледнем и идващите хора от Народното събрание, за да придобиете представа за бройката и мащаба на това шествие, което се отправя към Орлов мост. Ето, там идват хората, част от тях още са пред Народното събрание, така че може да кажем, че в момента шествието е... Има хора от Орлов мост до Народното събрание. Те продължават да се придвижват и се предполага. Ние, разбира се, ще следим какво се случва, че те отиват и ще спрат там на Орлов мост. И
докъде стигат тези хора и колко са, не можем да кажем към този момент. Само да напомним за нашите зрители, които се включват в този момент, че тази извънредна емисия започна с брифинга по повод приемането ни в чакалнята на Еврозоната. Отиваме обаче към Кана Рачева. Кана, какво се случва при теб? Завиха към задния вход на Софийският университет. Никой не разбра как и защо се случи това. Чувам викове бой. Голяма част обаче от хората останаха да се движат към Орлов мост, където да останат и тази вечер известно време, както беше вчера. По думите им, след това те ще се върнат пред сградата на президентството. Екипът ни се движи с едната част от хората, които се отделиха. Все още не мога да стигна до мястото, на което са се насочили и не мога да ви кажа какво точно се случва. Съжалявам, не виждам в тази секунда и камерата. Не знам и оператора в момента къде се намира, дали е зад мен или пред мен. Да, хората обиколиха сградата на Софийския университет и се насочват към Александър Невски, там където са паркирани автобусите, които трябва да извозят хората, които дойдоха за протеста в подкрепа на ГЕРБ. Виждаме, че се създаде известно напрежение около Софийския университет. Опитваме се да разберем от нашия репортер Кана Рачева какво точно се случва. Тя каза, че хората се връщат към хората, които подкрепяха властта и които се опитват да се извозят с автобусите. Това предстои. Виждаме всеки момент в нашия кадър ще се появи Народната библиотека, откъдето най-вероятно минава маршрута на автобусите, с които хората, които подкрепиха властта, ще се опитат да напуснат района. Все още виждаме бягащи хора и напрежение там. Кана. Тук все още не виждам абсолютно никакви автобуси. Предполагам, че хората се движат към Александър Невски, където трябва да са паркирани автобусите. Голяма част останаха зад мен. Не мога да ви кажа колко от тях се движат към Орлов мост. Виждаме в момента първият автобус, който тръгва. След малко на завоя ще се появи, както аз виждам, и вторият. Напрежението тук е доста голямо. Хората вече са разделени на много групи. Опитват се да пресекат и да блокират пътя на автобусите. Ще се опитаме да стигнем от другата страна. От другата страна на булеварда, за да ви покажем друг. Да, движението вече е блокирано. Напрежението е доста голямо. Нашата камера вече вижда 4-5 автобуса. Охранявани от полицията, но нито един автобус не може да тръгне. Хората блъскат автобусите. Вратата на единият автобус не е затворена. Няма даже и полиция. Сега. Част от полицаите се качват в първият автобус, който виждаме и предполагам, че ще се опитат да го извозят. Господине, вие с автобуса ли ще се движите? Как ще си боравате? Пусте! Бори! Бори! Стой!
Той тук е на вратата да не влезе. Как ще осигурите сигурността на хората? Подкрепление от седем врели, ще викате извинете. Сега ще се опитам да мина от другата страна, за да видя каква е ситуацията с другият автобус. Стигна се до бой между полиция и протестиращи. Не мога да ви кажа обаче тези от протестиращите дали бяха от страната на Дондуков 1 или 2. Част от тях замерват автобусите с бутилки с вода. В този момент дойде и подкрепление на полицията. Съжалявам, ако нещо ме питате, не мога в момента да чуя отзвука на полицията. Виждаме към този момент, че... Част от тези хора в интерес на истината, нашият екип днес не видя от страната на президентството. Свали каската, бе! Свали каската! Свали каската! Свали каската! Виждаме, че в този момент в опит полицията да опита да потуши напрежението и да демонстрира, че няма да има агресия, каските бяха свалени. Не с боя, ма може ли? Това е най-ниското, което човек може да направи. Да се продаде за 30 лева. За 30 лева се продадоха тези хора. Това навсякъде го има. Медията е голяма, интернет, фейсбук, навсякъде то се вижда и телефони, и чатове. Нямат пари, има коронавирус, но може да ги изкарат тук 3000 лева. Явно така се получава. Може би това е начин. Явно мирно не става. Не става мирно. Трябва да им покажа, че има народ. Те не го виждат иначе този народ. В момента екипа не мина от страната на протестиращите. Виждаме, че започва и полицията да се струпва в опит да предпази пряк сблъсък между протестиращи, част от протестиращите, които се преместиха в опит да блокират автобусите, които напускаха площада около Александър Невски. Полицията свали каските си в знак на това, че няма да има агресия и в опит да потуши така искрата на напрежение, която се появи преди около 3-4 минути между протестиращите и полицията в тази част. Всеки момент ще се прехвърлим вероятно и към Стоян Георгиев, за да видим другия поток от хора, които отиваха към Орлов мост, какво се случва там. Тук към този момент напрежението изглежда овладяно. Стояне, каква е ситуацията при теб? Аз вече съм на Орлов мост и тук продължава да прииждат хора от площада пред Народното събрание. Не знам дали от този кадър ще имате възможност да видите точно този процес. Хората са от Народното събрание пред Софийския университет и се събират тук. Част от тях тръгват и в пространството отиват в началото на Борисовата градина. В този момент определено мога да кажа, че няма някакво напрежение. Тук просто се събират хората. Какъв ще бъде техния мащаб и колко ще бъдат, ще видим, когато цялото шествие стигне тук. Очевидно това е крайната точка, защото повечето от тях, както виждате, са позиционирани тук и не се случва нищо. В този момент няма никакво напрежение. Благодаря ти, Стоян. Ние се връщаме обратно при Кана, където отново виждаме в кадъра някакво раздвижване. Протестиращите се преместват. На къде Кана, според теб? Кана? Виждаме в момента протестиращите, които се спряха и се опитаха да блокират хората, които напускат с автобуси площада на Александър Невски. В момента се местят към паметника Левски, но ние се връщаме обратно при Стоян Георгиев. Стояне, хората при теб стават все повече и повече.
Какво се чува? Какво чуваш? Какво, за какво си говорят? Хората около мен скандират възгласи, които са против правителството и Бойко Борисов, скандират оставка и продължават да се събират още хора, които, както ви казах, идват от Народното събрание. Към този момент това, което се случва, е, че има скандирания и хората някакси са сложили една крайна линия там в края на Орлов мост и началото на булевард Цариградско шосе. И очевидно това, което ще се случва, ще опитат да напълнат този площад. Така че ние чакаме да видим колко хора ще дойдат и какво ще се случва на това място. Благодарим ти, Стояне. Ние се връщаме към Канна Рачева, която следи част от една група от протестиращите, които вероятно се опитаха да надиграят полицията и да спрат автобусите, които напускаха площада около Александър Невски. Те са в момента в района на паметника Левски, където е Канна. Канна, на къде отиват тези хора? Полицията ги следва, виждаме също така тича след тях. Една част от протестиращите останаха около автобусите поне около 10-15 минути. След това един от полицаите, не мога да ви кажа защо, каза тръгвайте надолу и част от полицията и всички хора тръгнаха надолу. Никой от тях до този момент не знае къде отива и защо се движат надолу. Никой от полицията не пожела да ми каже дали е дошъл вторият екип от подкрепление, който те извикаха и на къде насочват всъщност самите те хората. Това е което мога да ви кажа до този момент. Да уточним, че това надолу означава от булевард Васил Левски, от паметника Левски по булевард Васил Левски към булевард Дундуков, нали така? Васил Левски към Дундуков. Да, да, към Дундуков, извинявайте. Опитвам се да мина по-напред. За да стигна... Кана, оставаме те ти да следиш какво се случва. Там ние отиваме към Теодора Енчева, която е пред автобуси, които се опитват също да напуснат, но очевидно са блокирани. Теодора. Връзката току-що се разпадна, но ние ще включим всеки момент. Продължаваме да виждаме... В момента всъщност виждаме множеството, което се събира около Орлов мост. Там хората стават все повече и повече. Разбирам, че Теодора Енчева отново е на линия. Теодора, дали се чуваме? Пътека и пешеход спират автобус. Теодора, какво се случва при теб? Това, което в момента става, е, че на булевард Раковски минават пешеходци и велосипедисти, които пречат на автобусите, с които бяха докарани привържениците, симпатизантите и членовете на ГЕРБ да участват в този митинг в подкрепа на правителството. В момента полицията се опитва да отстрани велосипедистите, така че да минат автобусите. Тук са няколко велосипедиста и има и пешеходци, които по същия начин, както хората с колелетата, пречат на придвижването на автобусите. Това е техния протест, за да... Ето сега автобусите минаха, полицията изблъска хората. Виждате как автобусите вече могат свободно да преминават. Те са много на брой, охранявани са от полиция. Виждате, това е поне петия автобус, който минава. В този момент движението е спряно и минават само автобусите, охранявани от полиция. Тук хората, които протестираха, вече са изолирани от служителите на реда. Теодора, благодарим ти. Току-що видяхме как автобусите с хората, които подкрепяха властта, напускат района. Да се надяваме, че полицията ще успее да овладее тази ситуация и това няма да се превърне нощта на белите автобуси. Също така.
изглежда столицата в 9 часа тази вечер и двата протеста в подкрепа на правителството и в подкрепа на президента все пак успяха да кръстосат пътища. И от кадрите, които виждаме, съвсем не случайно, а напротив, като че ли едните протестиращи не помагат на автобусите да напуснат столицата, защото, както ги наричаха събеседниците на Канна Рачева, която отразява единия протест, те са платени. Това се случва точно в 21.10. Сега обратно към Стоян Георгиев. Стояне. Здравей, Юксел. Аз се намирам на Орлов мост на малко по-висока позиция, откъдето може да видите горе-долу каква е установката на площада към този момент. Нека кажем и за нашите зрители, че ние си намираме на около 1 км от мястото на събитията, които виждахте на предишното жива връзка. Ето там може да видите на площад Орлов мост, на самия площад, където вече се събира това множество. Дали хората, които участваха в цялата тази, да кажем, инциденти или събития, които се случваха между двата фронта на протеста, ще дойдат и ще се присъединят също към това място. Няма как да знаем, ще проследим този процес. На този етап мога да кажа, че тези, които са тук в момента, са, може да кажем, мирни. Единствено и само, което правят, скандират и няма някакво допълнително напрежение. Полицията доста така се оттеглила и може да се каже, че не се забелязва и по никакъв начин не се усеща напрежение и провокация в този смисъл. Така че това е положението на Орлов мост. Мога да допълня, че продължават да идват още хора от Народното събрание. На фона на относителното спокойствие при теб, сега отиваме отново към Канна Рачева, където хората продължават да тичат. Канна, знаем ли вече, имаме ли някаква яснота, какво точно се случва там? Хората тук все още не знаят на къде се движат. Не ми обясняваме. Една част от протестиращите завиха по улица Дунав. След това излязоха на Дундуков и в момента се движат към Министерския съвет. Дали там ще спрат, не мога да ви кажа. Никой за сега не желае да ви даде информация на къде се движат, извинете. Тук няма обаче нито един полицай, поне аз не виждам нито един полицай, както и по улица Дунав. От улица Дунав до Дундуков и надолу не виждам полицай. Само на Раковска просто движението е блокирано с два микробуса на полицията. Защо? Също не мога да ви кажа. Ти е напред да снимаш, бе! Ти е полицайки как бият хората! Ти е напред да снимаш! Това, което чувам, единственото, което чувам е напред. Къде е напред? Никой не казва. И защо напред? Знаете ли на къде са? Част от протестиращите стигнаха вече до двата микробуса на полицията. От позицията, на която се намирам, не мога да видя има ли спречкване и напрежение или няма. Да, има, вече има. Тези полицаи допускам, че са от втората допълнителната група, която беше извикана и се опитва да избута хората. Защото минаваха автобусите и метаха по автобусите заради това. Автобусите, които се изтегля. От тази страна. От другата страна идват още хора. Тук се движат насам. Как се справите? И от двете страни на булеварда. И от двете страни на Дундуков. И от двете страни на Дундуков идват хора. Окей, нека си минават. Само че тебе, когато минаваха автобусите, мятаха по тях. И се разбирате, че ние за това сме тук. От коя страна е? Да,
вече го виждам. Виждаме в кадър, че полицаите вече има двама арестувани. Ние отиваме към Теодора Енчева, където също има напрежение. Теодора. Намираме се на... Полицейска агресия. На Дондуков. На Бойко Борисов. Духачите ги изгониха. Полицейска агресия. На Бойко духачите ги изгониха. Отидоха при Доган да му случат оная работа. Тук също има хора, които са се събрали в опит да възпрепятстват придвижването на автобусите. Те се намират предавайте на кръстовището на Дондуков и Раковски. Предавайте за насилието. Има полиция, която ги охранява. И има сблъсък. Освен словесен, според думите на един от полицаите, първият, така да кажем, арестуван в ефир е ритнал полицай и той за това е арестуван. Видяхме също наживо как един втори беше отведен от полицията. Той беше на място, където се намира Кана. Кана, слушаме, така кажи. Здравейте отново от булевард Дондуков и ъгъла Раковска. Искам да ви покажа в момента двата екипа на BTV. Се събраха на едно и също място, всъщност част от протестиращите са минали от двете страни и са стигнали до тук. Кои са тези протестиращи и как се събраха тук, не мога да ви кажа. Както виждате, първите арестувани вече ги извозват. Всъщност тук остана много малка част от хората, които бяха на протеста. На кой от протестите не се наемам да уточня. В една секунда, точно за 5 минути, хората се събраха от двете страни на Дондуков. Кана, благодарим ти. Много слабо ви чувам, не мога да чуя в момента. Благодарим ти, ние отиваме към Стоян, където е значително по-спокойно и по-тихо. Надявам се, че него ще можем да го чуем и той нас. Стояне, какво се случва при теб? Да, чувам ви, колеги, но тук се случва нещо интересно, защото хората, които бяха тук, сега се насочват към Народното събрание или в посоката, към посоката, където се случи напрежението, което показват нашите колеги допреди малко. Така че това, което може да забележите, че множеството се връща обратно. Дали това ще доведе до ново напрежение? Ние, когато тук цялата тълпа реши да се измести към парламента, ние ще тръгнем след тях. Разбира се, за сега оставаме на това място. Стояне, благодарим ти. Вики, да напомним нашите зрители, че тази извънредна емисия започна сравнително спокойно. Преди час и 20 минути. И сравнително спокойно с брифинга в Министерски съвет. Точно така, където беше обявена новината, че България вече е поканена и е част от чакалнята на еврозоната. Изявление направиха гуверньора на БНБ, министър-председателя и финансовия министър. И дори след това изявление, заради добрата новина по думите на премиера, слезе при протестиращите, които бяха пред Министерския съвет в подкрепа на кабинета, за да ги зарадва с това докъде сме стигнали. Той също така, Бойко Борисов, отбеляза, че на тази дата би трябвало да е заедно с президента Румен Радев, но не може да се зарадва истински, защото не са заедно. Аз пропуснах да чуя какво каза министър Горанов обаче. Министър Горанов сравни днешния ден и това, което се случи на България, с стъпка, която е съпоставима с приемането ни в Европейския съюз и НАТО. И изрази увереност, че това би могло да се отрази на икономическото развитие на страната в добър аспект. А премиера, между другото, каза също така, че скоро се очаква и Румъния да последва българските стъпки. И дано това да стане, защото това била нашата съседка, каза премиера. Да, а веднага след това последваха и благодарности, т.е. пардон, поздравления след тези благодарности от Франкфурт и Брюксел. Европейската Централна банка заяви България и Хърватия предприемат ключови стъпки за приемане на еврото. Българският лев и хрватската куна се включват във валутния механизъм. Страните се присъединяват и към Банковия съюз, като от 1 октомври Европейската Централна банка ще контролира най-големите им банки, но след това
министър-председателя излезе да каже да съобщи новината на хората, които бяха дошли да го подкрепят. Дори тези, които бяха пред президентството и искаха неговата оставка, той се обърна и към тях. Точно така. След като той се прибра вътре в Министерски съвет, тогава започна напрежението да ескалира. Имаше кратък сблъсък между полицията и протестиращите, които подкрепяха президента. Напрежението по-късно в път и така ескалира. Отиваме към Теодора Енчева, която преди малко записа един от протестиращите. Да го чуем какво казва той. Защо минавахте с колелото по пешеходната пътека? Какво искахте да постигнете? Ние бяхме на жълтите павета. Видяхме, че тези автобуси бяха спрели на Александър Невски. Тези автобуси бяха с регистрационни номера от най-различни градове. Затова ние предположихме, че те съответно са докарани от най-различни градове. Не искахме да преслещаме автобусите на Александър Невски, което, както виждате, се получи. Но автобусите започнаха да обръщат, да правят обратни завои, съответно и да се пускат по Раковска тук. Затова ние дойдохме с колелетата в опит да ги преслещнем и да продължим това, което беше се случило ето там на Александър Невски. Добре, всъщност вие искахте какво да изобличите с вашата акция? Много добър въпрос, благодаря. Искахме да изобличим, че конкретни лица са докарани с автобуси за въпросния антипротест, който се провеждаше пред правителството. Нека сега се върнем при Стоян Георгиев, който отразява протестиращите, които през последните 15 на минути бяха на Орлов мост и сега разбираме, че се насочват към Народното събрание. Стояне, чуваш ли ни? Точно така, Вики. Ние се опитваме да се придвижваме заедно с тях. Определено всички се придвижват към Народното събрание. Вече това е ясно. Горе-долу сме на половината път и след може би 10 минути се очаква на площада пред Народното събрание да са тези хора, които бяха на Орлов мост до преди малко. Мога да кажа, че това, което и до преди малко съобщаваме, няма някакви инциденти тук. Съвсем спокойно се придвижват хората и скандират оставка и други антиправителства и лозунги. Стояне, дали имаш представа от разговорите, които проведе с протестиращите? Каква е целта на това придвижване от Орлов мост до друго ключово място, Народното събрание? Каква е целта? Какво искат да направят протестиращите? Интересното е това, че когато се случваха тези събития пред района на Народното събрание и на Александър Невски, тогава една малка част от хората тук започна да се придвижва нагоре и някак сякаш опита да повлече останалите. Не знам дали те са имали информация, че се случва нещо там, не знам дали това е свързано. Мога да попитам някои от хората, които се придвижват. Здравейте, каква е причината към Народното събрание отново да се придвижва протеста според вас? Ми присъединяват се все повече хора и всичко мисля, че би трябвало да приключи добре за това, което искаме. Какво искате вие? Ми искаме да няма мафия във властта. Това е. Така, чухте позицията на една протестираща, която в този момент точно минаваше до мен. Те просто се придвижват към Народното събрание. Очевидно е, че всички са тръгнали на Орлов мост. Няма вече почти никой. Само още един въпрос, Стояне. Според тебе има ли напрежение в шествието и какво е полицейското присъствие? Да, Вики, това е много интересно, че в един момент, когато се бяха събрали много хора на Орлов мост, може би най-голямата част от хората, на Орлов мост буквално аз поне не можех да видя нито един полицай. Една патрулка имаше до мен, но жив полицай аз не виждах срещу толкова много хора. Очевидно са наясно полицаите, че това не е било мястото, където представлява някакъв риск, въпреки в пъти повечето хора, които присъстват на това място. И всички са изтеглили, и то всъщност се забелязваше, че се изтеглят към Народното събрание и Александър Невски. Така че полиция буквално нямаше. Най-вероятно имал някой друг полицай, но на фона на хората съвсем незначително присъствие. Благодарим ти. А нека сега се прехвърлим към Теодора Енчева, където, за разлика от Орлов мост и Народното събрание, има струпване на полицейски сили. И това е защото има и протестиращи, които искат да препречат пътя на белите автобуси, които пък искат да извозят протестиращите, които подкрепят кабинета по родните им места. Теодора, каква е обстановката при теб?
Вики, точно така. Това се случва, което ти описа тук на кръстовището на Дондуков и Раковски. Полицейското присъствие е изключително засилено заради протестиращите, които са разпръснати в различни групи. Преди малко тук се появиха нови коли на жандармерията, но също така успя да мина един от тролеите, който беше запушен от протестиращите. Точно в момента обстановката не е толкова напрегната, колкото беше допреди няколко минути. Както ви казах, тук групите на протестиращите са разпръснати и полицаите се опитват да ги изолират една след друга. Все още... няколко въпроса, ако ме чуваш. Да. Спряно ли е движението? Пропускат ли се автобусите? И наистина ли тези хора, които виждаме там на протест, искат по някакъв начин да осъществят контакт с протестиращите в подкрепа на кабинета? Движението не е точно спряно, просто има един хаос тук на кръстовището. Една много голяма част от автобусите вече преминаха. Ние ви ги показахме, така че... Много моля да се обърнеш зад теб, се случва нещо, да ни разкажеш какво се случва на кръстовището при светофара. Има струпване отново на полицейски части. Ето сега отиваме. Сега отиваме да видим какво става тук. Просто поредните групи, както ви казах, протестиращи, освиркват колите и полицаите. Това е, което се случва. Очевидно е, че има вербална агресия и това се чува дори в нашия ефир. Виждаме полицията в момента, отвежда още един човек. Не е никак за пренебрегване и не спира. Така че това просто постоянно се проявява. Може ли да са изключително екзалтирани и наистина се опитват да постигнат контакт, както ти каза, но това не е възможно, тъй като тези, които подкрепят правителството, знаете, че са в автобусите, те са затворени и една голяма част от тези автобуси вече преминаха. Случайно да... и се отправиха към родните места на симпатизантите и членовете на ГЕРБ. Случайно да имаш идея каква е целта на хората, до кога ще останат там? До кога ще останат там? Каква е целта им от тук нататък в следващите минути? Не, те не споделят каква е целта им. Малкото, с които успяваме да разговаряме извън вербалната агресия, просто казват, че искат да разобличат, искат да усмеят, да нагрубят тези, които подкрепят правителството. Разбрахме по време и на предните ви включвания заедно с Кана Рачева, че има поне двама арестувани. Повече информация по тази тема можеш ли да ни дадеш? Трима са. А така, това, както се... което знаем, че преди около 15 минути... Да, слушаме те, извинявай, че те трима от протестиращите са арестувани. Няма нищо. Трима от протестиращите са арестувани и те вече бяха отведени с полицейска кола тук от кръстовището на Дондуков и Раковски. Моля те отново да видиш, напрежението при теб ескалира. Зад мен в момента, аз вървя назад, за да може да снима оператора, зад мен в момента се придвижва една полицейска кола, която иска да ограничи протестиращите. Това е, което се случва. Теди, можеш ли да ни кажеш, понеже не се вижда в кадъра, на какво е ляво зад полицаите, хора, какво има? На мое ляво, зад полицейската кола, която вече се отдалечава, има един тролей, който се опитва да премине и няколко протестиращи на пешеходната пътека. Предполагам, че това го виждате вече. Това виждаме, да, но зад кордона, зад кордона от полицаи какво се вижда? Те какво са блокирали? В момента група протестирали... Убийци! Да, точно така. Ето група. Убийци! В момента... скандират срещу полицаите и ги наричат убийци. Това е, което се случва в тая минута. Да,
Освен тези скандирания, малко по-рано те се обърнаха към полицаите и с други обидни реплики, думи. Дори имаше и рит над полицай, така както ни съобщи негов колега в нашия ефир. Но чухме и репликата от протестиращи, че е имало полицейско насилие. Вярно ли е това? Можеш ли да удостовериш тези думи? Аз в този момент не мога да потвърдя това, защото дойдох малко по-късно, след като бяхме горе на другата пешеходна пътека на Раковски, откъдето точно пробиха белите автобус. Така че, може би някой друг от нашите колеги е видял това или може по някакъв начин да свидетелства за подобна случка. Да, чуваме отново скандирания оставка, които са насочени този път към кордона с полицаи. Също така в нашия ефир видяхме и на кръстовището на булевард Васил Левски и оборище, как полицията се опита да потуши напрежението, като свали каските си пред групата протестиращи, която се опитваше да влезе в някакво съприкосновение. Нека сега да се прехвърлим при нашия колега Стоян Георгиев. Той вече трябва да... Охо, даже е подминал Народното събрание и отново шествието, като че ли по жълтите павета се отправя към триъгълника на властта, президентството, Министерския съвет, бившия партиен дом. Точно така изглежда, без изобщо да спират пред Народното събрание. Всички продължават да вървят. Сега са някъде пред военния клуб, точно пред него. И сега вече хората пресичат улица Раковска и се отправят към площада пред Дундуков 1 и Дундуков 2, пред Министерски съвет и пред президентството. Така че това е което се случва. Хората ходят и се отправят натам. Дори не съм сигурен, че всички тези хора са наясно, че има напрежение в другата част на място, там където беше протеста в началото. Даже струва ми се, че не са информирани повечето хора за това, но все пак се движат натам. И дали сега това, че ще има и повече хора там на мястото, ще доведе някакво повече напрежение, ние ще разберем след минути. Стояне, благодарим ти. Оставяме те да следиш на къде се отправят хората. Не знам дали имаме готовност да чуем Кана какво се случва при нея. В този момент нашият екип тръгна нагоре по улица Раковски, от Дундуков по Раковски към Александър Невски. Една част от протестиращите, които обиждаха долу кордона на полицията, сега се движат към Александър Невски. Тяхното обяснение беше, че ще се опитат да се слеят с протестиращите, които са на Орлов мост. И така както част от тях изглежда, са научили, че хората от Орлов мост вече са тръгнали обратно. И най-вероятно ще успеят. Въпреки, че някои от тях бяха чули, че хората оттам вече са тръгнали към сградата на Министерския съвет, на Народното събрание и на президентството. Но все по-голяма част и по-голяма част от ъгъла на Дундуков и на Раковски вървят към Александър Невски. Благодарим ти. Докато се слеят двете шествия, нека отново да включим Теодора Енчева, която е на кръстовището между Раковски и булевард Дундуков. Каква е обстановката при теб, Теодора? Виждаме, че продължава да има някакво съприкосновение между вербална комуникация между протестиращи и полиция. Да, точно така. Преди малко тук една дама, придружена от своя приятелка, се опита да разговаря на нецензурен език с полицаите, но в последствие се отказаха да продължат този разговор, ако изобщо може да се нарече разговор. Това, което мога да ви покажа в момента, е, че майка с дете се намира на пешеходната пътека, точно на кръстовището на Раковски и Дундуков, а тролея номер 9, който е по посока на Сточна гара, е застанал, той е на червено в този момент. Не знаем дали ще бъде пропуснат или хората, които извършват класическо гражданско неподчинение. Това е което се случва по улиците на София в момента, според мен. Мисля, че според много правила от развитието на
гражданското общество в България. Ето сега виждаме, че тролея беше пропуснат. Тук има полицай от КАТ, който помогна на тролея да премине. Започна да се опразва кръстовището. Хората се придвижиха в други посоки, но тук полицейското присъствие все още е доста сериозно. Полицаите са без шлемове, една част от тях са с маски на лицата, но те така се опитват да си вършат работата, както подобава. Благодарим това ти. Това е, което мога да кажа към този момент. Да, благодарим ти. Всъщност, може ли все пак да потвърдиш за последно, все пак има ли някакво струпване на хора или наистина всички се отправиха по улица Раковски към жълтите павета и оттам... Не, ето показва... Ето, вероятно, нашите кадри могат да бъдат по-красноречиви от мен. В момента кръстовището е почти безпроблемно отворено. То е затворено само към Дундуков и Министерския съвет, където стоят полицаите и колите на полицията. Виждаме, че кръстовището и напрежението вече се оправдва. Вероятно, полицаите ще се преместят отново към така наречения триъгълник на властта, където се очаква най-вероятно хората отново да се съберат. Да, и да скандират. Нека да припомним само това, че първата ескалация на напрежението на площадта Независимост дойде в момента, в който протестиращите в подкрепа на кабинета решиха да си тръгнат и тези, които бяха в подкрепа на президента, искаха да вземат тяхното място. Точно така и полицията тогава се опита да ги спре. Най-вероятно такава... това е в момента целта те да се приближат възможно най-близко до сградата на Министерския съвет, да изразят своята емоция под прозорците на изпълнителната власт. Нека отново да включим Канна Рачева, която вече е с лятото шествие, което върви по посока към президентството. Нали така, Канна? В момента се наъгъл с военния клуб и Раковска в момента може би се спрели, не знам. Сега ще ни кажа. Да, точно така. Току-що двата протеста, т.е. двете групи успяха да се слеят. И хората от Орлов мост, както и от улица Раковска, в момента се движат към президентството. Доста голяма... Много хора виждам тук. Много голяма част от тях идват от Орлов мост. Зад мен останаха твърде малко хора. Не мога да ви кажа колко още ще дойдат тук. Всички автомобили на полицията от улица Раковски. Всички автомобили на полицията от улица Раковски, които аз виждах, които нашите екип виждаше, вече ги няма. Изнесоха се, не мога да ви кажа на къде тръгнаха. Канна, понеже ти отразяваш тези протести пред президентството, вече втори пореден ден, те се събират протестиращите още в ранния следобед. Там с някой от тях ти се познаваш. Това шествие, което наблюдаваш в момента, може ли да го анализираш? Какви групи виждаш там? Какви са хората, които са излезли в този час да протестират срещу властта? Същите хора, които бяха пред президентството ли са? Кои още бяха добавени? Виждаме колоездачи, виждаме майки с деца, но това са само част от кадрите. Ти с тези хора комуникираш цял ден в продължение на два дни. Може ли да направим профил на това шествие? Аз не бих се наела да направя такъв профил. Това, което виждам обаче в последните два часа, абсолютно сигурно мога да ви кажа, че тези хора, които бяха около сградата на президентството и заграждаха цялата част от Българска народна банка, сградата на президентството, улица Съборна, голяма част от тях ги няма тук. Как и откъде се появиха едни определени групи на мъже с черни тениски, с надписи по тези тениски, които искрено се надявам, че нашите зрители са видяли в последните два часа. Не мога да ви кажа откъде и как дойдоха тези хора. Те се намираха горе-долу в района на подлеза на жълтите павета, около Ларгото. Те бяха най-близо всъщност до кордоните на полицията. Вчера тези хора ги нямаше там. Днес до 20 часа
Нашият екип също не ги виждаше там. Голяма част от хората, които бяха на протеста в района на президентството, тръгнаха към Орлов мост и в момента. Част от тези хора аз виждам, че се връщат и нашият екип ги разпознава. Така че обобщение голямо не мога да направя. Това е което виждам в последните 5-6 часа. Разбира се, ние разчитаме на твой репортерски разказ. И още нещо. От хората, с които успя да разговаряш, има ли полицейско насилие, за което твърдят част от хората, които излъчихме в нашия ефир? До 20 часа, докато нашият екип беше в района на президентството, не видях полицейско насилие, освен на сбиване между две млади момичета, двама мъже и трима полицаи. След това, по жълтите павет, по пътя, по Крицарският дворец, от тук и към Народното събрание имаше доста сблъсъци. След това групите започнаха да се разделят, да се движат по всички възможни преки и улици. Улица по Дондуков, опитвайки се да блокират пътя на автобусите, които извозваха хората, които бяха на протеста в подкрепа на ГЕРБ и на правителството. Как се случи това? Кой организира това нещо? На този етап все още нямам отговор на тези въпроси. Аз един последен въпрос. До кога ще продължат тези протести? Очевидно е, че това движение от президентството до Орлов мост по уличките в страни, след това връщането, не говори за някаква строга организация. Но ти имаш ли информация какво ще последва от тук нататък? И вчера, и днес хората, които бяха на протеста около президентството, казаха следното. Оставаме тук за час-два. След това минаваме покрай съдебната палата или първо на Орлов мост и след това на съдебната палата. След това се връщаме в района на президентството. И вчера, и днес това се случи. Няма финален час на протеста. И вчера нямаше, и днес нямаше. Това, което казаха хората днес до 20 часа е, че протестите в подкрепа на президента на държавността, хората, които ще настояват за по-добър живот, това е по техните думи, според техните изисквания, ще продължат в понеделник с национална стачка. Добре, много ти благодарим, Кана. Нека да видим какво се случва и пред Министерския съвет. Първите вече пристигнаха. Може би се чуват скандиранията, които чувахме през целия път до изпълнителната власт. Стояне към теб. Вики, част от хората вече са тук. Много от тях продължават да идват по Цар-Освободител. Това, което може да кажем първо, нека покажем, че има плътен кордон от няколко реда полицаи пред целия Министерски съвет и всички подстъпи към него, които може да видите. От един до другия край на сградата и надолу по Дондуков е от няколко реда полицаи. Когато тази група, голяма група хора, мина по улица Раковска, насам докато минавахме, полицаите все още бяха направили кордон и те не допускаха да се слеят двете протестиращи срещу правителството групи. Едната, която аз отразявам, и другата, за която преди малко разказваше. Нека да се обърнем. Видяхме Майя Манолова в кадър. Тя те подмина. Колеги, на другата страна видяхме зад гърба ти, тя премина да, и мисля, през теб. Да, мисля, че виждам. Да. Да, един момент. Ако протестиращи не искат да говорят, може би тя ще иска. Наясно ли сте с събитията, които се случват и в останалата част на София извън този основен протест? Ние бяхме на Орлов мост, минахме покрай парламента и там извикахме оставка и сме тук пред Министерски, за да го извикаме още веднъж. Оставка! Стояне, благодарим ти. Разбрахме какво мисли госпожа Манолова. А нека сега да се върнем към това какво каза по-рано президента пред хората, които го подкрепят. Тук сме, за да кажем не на политическите репресии, не на прокурорския рекет, не на произвола. Тук сме, за да кажем не на страха, на който се опира мафията, завладяла властта в държавата. Тук сме, за да защитим българската природа и бъдещето на родината, която е наш дом.
Тук сме за да поискаме честни избори и машинно гласуване, за да не може мафията да се самовъзпроизвежда. В следващите дни мафията ще сее разкол. Ще очерне лидерите на протеста. Ще внушава, че вие сте платени. Платени ли сте? Ще организира бутафорни контрпротести и провокации. Но нека знаят едно. Платените протести са там, където са автобусите. Мафията ще ни плаши с статистиката от пандемията. Но нека е ясно, че най-страшната пандемия е тази на корупцията и автокрацията. При протестиращите днес слезе и министър-председателя Бойко Борисов. Нека да чуем какво каза пред тях. Българския лев е фиксиран на точната цифра 1955, което ние искаме. На този ден ние трябва да сме заедно с президента Радев. Трябва заедно да се радваме за успехите на България. А не да ни разделя полиция. Хората в Европа няма да разберат защо в такъв хубав ден за България има два митинга. Това ли искаме? Така ли искаме да се обединим? Не сме заедно и затова не съм щастлив. Пак казвам, днес трябваше да бъдем тук и управляващи опозиция начало с президента. Това е днешния ден за България. Но така са избрали. Чухте министър-председателя Бойко Борисов. Сега отново се връщаме на жълтите павета. Протестът е пред Министерския съвет и Стоян Георгиев. Вики, тук става все по-шумно. Както виждаш, много повече хора се събраха. А ако завъртим камерата от тази позиция, ми се струва, че може да видите и целият този процес на пристигане на още хора от площада пред Народното събрание, които продължават да се събират пред Министерски съвет и скандират оставка. Пред Министерския съвет, може би, ако завъртим пък на още камерата пред самите стълби на Министерския съвет, може да видите колко много са полицаите. Колко много са полицаите от началото на Дондуков до края на цялата сграда на Министерския съвет. Няколко реда полицаи, плътен кордон. На този етап няма напрежение, освен че е много по-шумно. Няма някакво напрежение. Но в този момент, ако съдим по темпото на придвижване, може да се очаква хората, които се присъединиха от другия протест, може би да пристигат вече тук. Така че дали това ще промени климата на този протест, тепърво предстои да разберем. Само ако мога да те попитам да се обърнеш към сградата на Министерския съвет. Дали има светещ прозорец? Има ли някой в сградата в момента в Министерския съвет, на когото да викат оставка протестиращите? Когато ми... Последния път, когато погледнах към тези прозорци, които се намират точно над арката, те светаха, но сега вече са угаснали. Когато пристигаха тези хора, тези прозорци определено светаха, но сега угаснаха. Аз не се нямам да кажа точно на кой са тези прозорци, не съм сигурен, признавам си дали това е кабинета на министър-председателя точно там. Но така или иначе, в момента в тази сграда виждате свети един прозорец отстрани на малко по-периферна сграда, на по-периферна стая. Светят също така, виждам, че и бутилка прелита в този момент към сградата. Светят и няколко прозореца, които се намират също в страни, но в основната част, тази по-представителна част, нека кажем така, на сградата, в момента няма светещи прозорци, определено. В нашия кадър, Стояне, видяхме един прозорец, където светлината пресветкваше. Вероятно това е сигнал, че ни гледат и те в този момент. Но ние сега най-вероятно трябва да отидем към парк Росенец, където би трябвало да е Теодора Трифонова. Там утре се подготвя организиран протест. Теодора, здравей! Здравейте, точно така. Ние се намираме съвсем близо на около километър разстояние от сградата, свързана с почетния председател на ДПС Ахмед Доган, край Росенец, където, както знаете, утре ще има протестно масово плъжуване.
Буквално преди минути тук пристигна в района един автобус, пълен с млади, добре сложени момчета, които разказаха, че са дошли тук от Гърмен с организиран транспорт, както казах, с автобус, и казаха, че са били организирани от кмета на община Гърмен, а именно Фаим Исака, който също се оказа тук. Вижте още. Вие ли ги организирате? Моля? Тези хора вие ли ги организирате? Не. Ами? На екскурзия сме. На екскурзия? Да. Какво правите тук в района на Росенец? Каква е екскурзията? За какво? Екскурзия, хората, за каква екскурзия правят? Чипка, да. Вие искате, може да останете да купуваме аз. Гледайте колко млади хора има тук. Ще ви е интересно. Какъв тип екскурзия това? Не е така, да се разкараме малко. Майн за тази камера. От кога тръгнахте? А колко време ще останете тук, в Росенец? Как ще ви посрещат в хотела? Кой хотел ще спите? Харесва, ще останем повече, ако не е по-малко. А каква е целта? Не за кем бе, госпожо. За кем, за какво друго на морето се игра? Симпатизанти ли сте на ДПС? Не, на Атака сме симпатизанти. Младите мъже от Гърмен, които са дошли, както те казват, на екскурзия тук край Росенец, организирана от кмета на Гърмен, са настанени тук в сградата зад мен, а именно почивна станция, която, както казахме, се намира на около километър разстояние от протеста, който ще се състои утре тук. По информация на BTV, която получаваме, освен този автобус, утре се очаква тук да пристигнат още няколко автобуса с симпатизанти на ДПС, които ще подкрепят почетния председател на ДПС Ахмед Доган. Понеже по-рано в нашия ефир отново имахме включване и кореспондента ни в Бургас Деси Генева уточни, че достъпът на този етап, може би привидно, може би не, изглежда съвсем нормален. Твоето впечатление какво е? Например, нямало е бариерата. Да, Вики, точно така. Аз успях да се разходя близо до сградата. Това, което установих е, че бариерата е премахната. Там имаше обаче охранител, който не допусна екипа ни да стигне максимално близо до самата сграда. Това, което установихме на място, е, че всъщност е построен, доколкото разбрахме, нещо като зид или ограда от страната на залива и на така наречения плаж. Тук въпросът е с какви документи и с какви разрешителни е било направено въпросното строителство. И пак повтарям, екипа ни не успя да стигне в близост до сградата, но бариерата, потвърждавам, е премахната. Тодора Трифонова, благодарим ти. Утре ще проследим този масов протест, летуване, плажуване в парка Росенец. Благодарим ти. А докато ние следим протеста, който се случва на жълтите павета, междувременно от централата на ГЕРБ излязоха с коментар по повод напрежението. Да чуем какво казаха оттам. Тази вечер, след спонтанното събитие, на което симпатизанти, свободни български граждани дадоха своята подкрепа за правителството с премиер Бойко Борисов и за необратимите процеси на европейското развитие на страната ни, особено в такъв важен ден, в който страната ни стана официално член в чакалнята за еврозоната. Агитки, платени провокатори се опитваха да оборчат свободното право на изразяване на мнение. Уж тези, които се имат за радетели на демокрацията, размахаха средни пръсти и си позволиха по най-безпрецедентен начин да нападнат полицейския кордон, като полицаите бяха замерени с яйца, стъклени бутилки, бяха обиждани и бяха замерени с монети. Ние остро осъждаме подобни актове на вандализъм. Тези актове на вандализъм продължиха и след като участниците в събитието за подкрепа на българското правителство и на българския премиер, след като бяха призовани и от него, си тръгнаха съвсем културно, без да правят провокации и без да подвръщат на нападките от страна на останалите платени агитки. В процеса на последващите събития автобуси и микробуси бяха нападани и хората вътре бяха замерени с камъни,
бяха опрокавани и по всякакъв начин се опитваха да търсят провокация. Ние остро осъждаме подобни актове на вандализъм и на приказване на правото и свободата на всеки един български граждан да изразява своята позиция и своята подкрепа. Затова от политическа партия ГЕРБ излизаме със следната декларация. Тази вечер, след приключването на митинга на членове и симпатизанти на политическа партия ГЕРБ в подкрепа на премиера Борисов и политиките на правителството, утре си платени провокатори нападнаха автобусите, с които трябваше да се приберат участници. Върху автобусите беше извършен истински погром. Стъклата им бяха изпочупени с камъни. Към момента няма пострадали членове и симпатизанти на политическа партия ГЕРБ, но това се дължи единствено на щастлива случайност. От политическа партия ГЕРБ остро осъждаме подобно действие. След тази вечер става ясно, че този, който нарича легитимно избраното правителство с тези мутри, се служи с мутренски способи за дестабилизация на страната, при това в исторически момент за държавата, приемането на България в чакалнята на еврозоната. Настояваме незабавно президентът Румен Радев, Корнелия Нинова, Румен Петков, Татяна Дончева, Христо Иванов, Арман Бъркиян, Велислав Минеков, Николай Печигенов, Майя Манолова и всички останали, които размахват и умрут си средни пръсни, да поемат политическата отговорност за тези вандалски действия. Президентът Румен Радев е длъжен да излезе и да призове всички платени провокатори да се приберат в полицията. Ако не го направи, то ще читаме, че той е основният побудител за тези умишлени действия. Той беше този, който излезе единна и умрут срещу народа. Призоваваме органите на реда да защитят мирно протестиращите. Това ли е лицето на президента да управляват? Това ли е лицето на тези, които искат да управляват? Това ли е лицето на тези, които искат да предлагат политики за управлението на страната? Юмруци, средни пръсти, провокации и опит за дестабилизация на легитимното избрано българско правителство. Чухте позицията на политическа партия ГЕРБ по повод събитията тази вечер в центъра на столицата. Тя беше излъчена през социалните мрежи. А ние сега отиваме отново към Стоян Георгиев, който е пред Министерския съвет, където става все по-шумно. Какво чуваш, Стояне? Различно настроение от тези, които бяха до сега мнозинството, което беше тук. Хора, които не искам да кажа, че са, не искам да кажа, че са агресивни, но така или иначе са по-недружелюбни и към телевизионните екипи и доста повече скандирани, по-различни от тези, които чувахме преди това. Фалшиви новини! Истини! Фалшиви новини! Фалшиви новини! Чуваме този възглас. Стояне, разкажи ни, новините фалшиви ли са, които предаваш оттам, или са истински? Няма как да спорим с всеки един човек на един площад, който има толкова емоции. Емоциите определено се покачват. Може да се усети, че има хора, които имат много различно отношение към, както към екипите, така и към изобщо това, което се случва тук. Хората, които се присъединиха и които струва ми се, че се разпознават от другия протест, така са и недружелюбни, струва ми се те и към нас и към други, но не мисля, че минават някаква особена граница, скандират на този, до този момент само. Това го разбрахме. Сега да отидем към Канна Рачева, която се намира от другата страна. Там може би е малко, по-малко шумно и хората вероятно мислят по друг начин. Канна. Добър вечер. Нашият екип се намира някъде на около 100 метра от Стоян Георгиев. Аз слушах какво каза той току-що. От тази страна няма полицейски кордони. Ще помоля нашият оператор да покаже. Идват все още хора от района на Орлов мост, както и от към улица Съборна. Надолу към булевард Мария Луиза. Движението вече е затворено. Тук чувам единствено възглази оставка и буклуци. Кои са буклуци?
и за кого е оставката, не мога да ви кажа. Според мен се получи едно сливане на двата протеста. Кана, не за първи път ти, както и колегата ни Стоян Георгиев, отразявате протести. Твоето впечатление, освен констатацията дали в момента ескалира напрежението или не, дали става по-шумно или не, дали идват повече хора или не, има ли идея, симптом за провокация в по-късните часове на нощта? Защото вече е 10 часа, а протестът вместо да намалява, напротив, бройката на хората се увеличава. Бройката на хората се увеличава непрекъснато. Моето обяснение специално е, че поне до към 19 часа част от хората са били на работа. Младите хора, които поне до 21 часа са били някъде на друго място и са се веселили, в момента вече идват тук. Не мога да ви кажа колко хора от протеста от тази страна са били на Орлов мост, така че не знам с колко се увеличава бройката, но аз имам много по лесни и много по-елементарни, така да кажем, обяснения. Тук идват други хора, нови хора, различни хора. Очевидно се случва нещо... Не чувам в момента. Да, очевидно се случва нещо отзад, защото започнаха дюдюканията и виканията на площада да се увеличават. Да се върнем към Стоян? Нека да се върнем към него. Има ли причина, да, Стояне? Да, скандиранията и дюдюканите се увеличават. В момента хората скандират оставка. А това, което може да кажем, е, че се присъединяват още хора и това, което вижда погледа ми, може би камерата, ако се завърти, до Българската народна банка поне, поне се вижда, че има хора. Може би от този кадър може да придобиете най-добре представа за това колко хора има тук на този площад, а вече и на съседния. А за твоя въпрос, за това дали има потенциал за това евентуално да се случват някакви инциденти в по-късните часове, мога да кажа, че забелязвам хора, които сега по-скоро се присъединиха към протеста, които носят алкохол. Има някои хора, които се личи, че така са по-превъзбудени. Някои, които, надявам се, да не се стига до да се нещо, което да ги провокира. Така че определено не бих се ангажирал да кажа, че всичко е спокойно, защото има хора, които изглеждат така доста по-емоционални, нека го кажем. Този протест, малко по-встрани от темата, се случва по време на безпрецедентна за последните стотина години пандемия. Спазват ли се мерките за дистанция, за неструпване много близо на хората помежду им? Въобще, темата COVID участва ли на този протест? Колко хора носят маски? Съвсем определено, Вики и Оксел, съвсем определено не се спазват мерките. Някои хора просто имат маски, което, ако това се е спазване на мерки, но за тази дистанция от метър и половина е абсурд да говорим, защото тук има много хора, те са един до друг, движат се интензивно, сменят местата си, доближават се, прегръщат се, някои от тях изобщо за спазване на дистанция не може да говорим. Няколко пъти чувах и такива около мен така популярни конспиративна теория, която че това всичко с COVID е нещо, което просто кара хората да се страхуват, да се прибират, да не излизат, да не говорят и така нататък. И такива имаше, разбира се, хора, но повечето струми са без маски, даже съвсем определено повечето. Някои от тях са с маски, всеки както реши. Дистанция определено няма. Използвам по-големият ти журналистически опит, за да те помоля да направиш един и анализ, пък дори и сравнение между това, което виждаме в съседна Сърбия и това, което виждаме на нашия площад. Може ли да се правят въобще връзки? Защото там протестите тръгнаха заради COVID и мерките, но са срещу властта. А тук в случая използваме други поводи, но отново по време на пандемия имаме протест срещу управляващите. Аз не бих се ангажирал да направя такъв анализ и сравнение, защото понякога детайли, които са много национални, специфични, са наистина причината нещо да запали искрата. В Сърбия пандемията и това, че хората им било забранено да излизат по улиците, ми се струва, че е само един повод. Все пак в момента течат процеси, които са свързани и с Косово. Това са много различни неща от нас. Струва ми се. Наистина не искам да се правя на анализатор и да правя такъв аналог. Другото, което видяхме в Белград, е, че там имаше нахлуване в сградите на институциите.
доста повече агресия. Тук до този момент такова нещо не се случва, като изключим, разбира се, инцидентите с автобусите, които не би ги сравнил, че са като това, което се случва в Белград. До момента всичко протича спокойно и в крайна сметка тук протестите са концентрирани върху това, иска се оставка на правителството. Това се скандира. Да, благодарим ти. Нека сега да се прехвърлим при Канна Рачева. Тя също е на този площад, на който си и ти, но пък ще ни представи картината от друг ъгъл. По тази страна няма напрежение, обстановката е спокойна. Вики, чух твоите въпроси за мерките за COVID-19 и от тази страна не се спазват мерките. Хората са твърде близко един до друг, някои са с маски. По-голямата част обаче, бих казала, са без маски. Не виждам полиция от тази страна. Не виждам кордони. Хората вече се събраха. Не бих казала, че в този час идват нови хора. Но нека даже бих казала за момент, че всичко е замеряло на едно място. Нека все пак да уточним докъде стигат протестиращите. Първоначалната ни информация преди около 20 минути беше, че стигат до сградата на БНБ. Още ли е до там потока или намалява, или се увеличава? Може ли да те помоля да се разходиш сред протестиращите? Това, което виждам от мястото... В момента не мога да се разходя, да, защото съм се качила твърде високо. Ако просто ме изчакате... Разбира се, няма никакъв проблем. Помоля някой да ме свали. Извинете, ще може ли да ме свалите? Ще може ли да ме свалите? Прави впечатление, че това, което отбеляза и Кана, че полиция не се вижда в кадъра, така както имаше огромно струпване, така изведнъж, както се появиха, не, така и изчезнаха. Може би са някъде в страни и са оставили хората свободно да... Нека да отбележим също така, че и хората, които виждаме на този протест, не спорят помежду си. Те точно са така от едната страна в своите искания, така че едва ли би могло между тях да се стигне до някакво напрежение. Кана, слушаме те. Кана, виждаш... е много по-спокойно. Да, много по-спокойно е. От тази страна е доста по-спокойно. Тук хората стигат все още до сграда на Българска народна банка и виждам голяма част от тях, тези, които дойдоха на протеста около 18 часа от страната на президентството с колелетата си. Те все още са тук. Ще помоля оператора... Поздрави на Певски! На Певски поздрави! Ще помоля оператора да се движим малко към сградата на президентството и от другата страна към улица Съборна. Моля те, по твоя преценка, да питаме на случайен принцип хората какво очакват, още веднъж да си повторят исканията, да задълбочим исканията, защото оставка без мотиви е просто едно скандиране. Нека те да обяснят в ефира на живо какво искат. Добър вечер! Защо сте на протеста? Какви са вашите мотиви да сте тук? Здравейте! Ами... Недоволни сме от случващото се в държавата. Извинявайте. Недоволни сме от случващото се в държавата, от двойния стандарт, който се показва. Как според вас ще стигнем до единство? Моля? Как според вас ще стигнем до единство? Как ще достигнем един стандарт? Не мога да ви кажа. Хората, които са на власт, те трябва да го измислят, не ние. Хората, които са на власт, да. Само че вие сте от тази страна на протеста. Точно. И искате оставката на хората, които са на власт. Аз не съм за оставка, аз съм за промяна. За промяна в управлението, в начин на управление. Искаме промяна в начин на управление, да променим начина си на живот, да го подобрим. Вашите мотиви, вие защо? Ами, аз също споделям това, което той казва. И лично за мен толкова години това правителство е на власт. Щом толкова много хора са тук и не са доволни, явно е време за промяна. Виждате, може би, не знам, десетки хиляди сме тук и наистина нека живеем малко по-добър живот. Вие като граждани, имате ли идеи как може да се случи тази промяна? Нека първо да се случи, надяваме се. Тя, за да се случи, трябва да знаем как да я направим. За това ви питам.
както и той самият каза, ние не се занимаваме с това нещо. Оставаме на хората, които ни управляват, да направят най-доброто и искаме най-доброто. Още един въпрос към вас. Снощи вие бяхте ли тук или вчера? Не, но бяхме много мотивирани и се радваме, че днес сме тук. Днес кога дойдохте от тази страна на протеста? Моля? Днес кога дойдохте от тази страна на протеста? Сега, още до 15 часа? След като приключихме работа и двамата. Вижихте ли се с тази част от хората, които стигнаха до Орлов мост и след това се върнаха тук? Да. Благодаря ви. Да, чухме сега позицията. Сега ви предлагам с оператора да се разходим нататък. Виждам от тук полицаи. Да дойда при вас. Здравейте, какви са вашите идеи, защо сте тук? Значи, на първо място, медиите в България ги разрушиха. Има абсолютна тъмнина е целият медиен пейзаж. Отделно Гешев, като главен прокурор, очевидно подкрепя мафията, не служи на народа. Как стигнахте до този извод, че подкрепя мафията? Ами както видяхте, всъщност първите протести бяха заради това, че той прокуратурата влезе в президентството, което според мен е наистина недопустимо, както да го погледнем. Отделно, да, доколко си спомням, с президента си имаха така престрелка, нали, измежду медиите. Нали. Така че не мисля, че той служи на нас. Вие защо сте тук? Какъв е вашият мотив? Защото прокуратурата да нахуе в президентството е атака срещу суверена на държавата, защото прокуратурата обслужва интересите на мафията без никакъв спор. Това да бъдат арестувани бизнесмени, които по принцип може да се каже, че никой не може да каже, нали, бизнесът им законен ли, не е ли законен, но има други, които трябва да бъдат гонени от закона. Има арести без обвинения или са си сфабрикувани такива на момента. Има скъсана връзка между изпълнителната власт и между другите власти, защото съдебната власт е узурпирана, защото съдът е с вързани ръце. Това е моята причина да съм тука. Защото ефективна присъда не е възможна без правилно обвинение. С протести ли можем да стигнем до промяна? Ами, нека припомня какво се случи, когато БСП предложиха Пеевски за шеф на ДАНС. Помните, всички много добре помните какво се случи. Аз мисля, че доказахме преди няколко години, стигнахме до протести и после какво се случи? Ами, после се случи това, че отново политическата мафия узурпира държавата. Точно за това ви питам. Протести ли ще стигнем до промяна? По принцип, протестът е форма на висша форма на недоволство. Аз не виждам никакъв друг възможен начин. Няма никакъв друг възможност. Здравейте, вие защо сте тук? Заедно се движите в сигурно една компания? Да, те са с мен, но аз реших да говоря. Аз съм тук, защото смятам, че несправедливостта в България е стигнала до такова ниво, че вече няма друг избор. Просто хората искат да излязат на улицата и лицата Ахмед Доган, Бойко Борисов, Делян Пеевски и Иван Гешев, хората просто не искат тези хора да бъдат в политиката. Твърде много мръсни интереси има в цялата работа и съм тук, за да изразя своята гражданска позиция, че не го търпим това. Не искаме повече мафия в правителство. Ще ви помоля да определите какво значи мръсни интереси. Ами, проблема е, че първо на нашата мафия в политиката тактиките са специално те освояват. Най-големият проблем е с усвояването на евросредства, защото от 13 години сме в Европейския съюз, а ние българите не сме видели и 20% от парите, които са дошли от европейския бюджет, даже сигурно и по-малко. Така че според мен цялата власт в България, която да кажем 70-80% от политиците в България, да не кажа и повече, гледат да се възползват от това, че са на власт, а не искат да създадат нещо, да задвижат икономиката на България. А те какво правят? Инвестират в тухли, апартмент гейт, какво ли не. Толкова много скандали, скандал върху скандал върху скандал. Хората са излезли да изразят своето недоволство и смятам, че това е вече единствения начин. Кана, продължи с твоята разходка. Хубавото е, че с напредването на нощта и протеста хората започват да говорят и да изказват мнението си.
Да, Кана, благодарим ти, че намери това младо семейство и поиска неговото мнение и други, които пък ни потърсиха нас, защото имаха ясна позиция, защо тази вечер са на протеста. Сега, нека към Стоян Георгиев, може би и при него има интересни за събеседване хора. Стояне? Да, здравейте, колеги. Разбира се, не съм подготвен в момента с някой събеседник, но просто ще дам думата на някой, който вине. Добър вечер, господи. Каква е вашата мотивация да сте тук? Ами, сериозна е мотивацията. Не може в тази държава, в тази сграда да нахуват една хунда. Той наречена прокуратура да взима по този начин, как да се израза, по този начин да бъде... Това, че прокуратурата нахлува президентството, е това, което за вас ви е по някакъв начин... Разбира се, това ме подразни. Аз не съм тук да защитавам президента, не съм да защитавам някакви политически интереси, а защитавам демократичния начин на живот, в който мислиме, че живееме. Какви са вашите искания? Моите искания, простите искания, е да бъде субсидиран, да бъде прекратен мандата на Гешев. Да бъде отстранен Бойко Борисов като министър-председател на републиката да си подаде оставката, защото той явно не може да си върши работата. Благодаря ви. Чухте позицията на един от тези протестиращи, а тези няколко човека, които тук са около нас от известно време, продължават да се опитват да саботират нашата работа и скандират това, което чувате. Благодаря ти, Стояне. Не знам, колеги, дали имаме готовност отново да пуснем така предисторията на протестите и напрежението, за което ще разкажем след малко, да чуем какво каза президента. Тук сме, за да кажем не на политическите репресии, не на прокурорския рекет, не на произвола. Тук сме, за да кажем не на страха, на който се опира мафията, завладяла властта в държавата. Тук сме, за да защитим българската природа и бъдещето на родината, която е наш дом. Тук сме, за да поискаме честни избори и машинно гласуване, за да не може мафията да се самовъзпроизвежда. В следващите дни мафията ще сее разкол, ще очерне лидерите на протеста, ще внушава, че вие сте платени. Платени ли сте? Ще организира бутафорни контрпротести и провокации. Но нека знаят едно. Платените протести са там, където са автобусите. Мафията ще ни плаши с статистиката от пандемията. Но нека е ясно, че най-страшната пандемия е тази на корупцията и автокрацията. Това бяха думите на президента Румен Радев към протестиращите, които всъщност от няколко часа се бяха събрали пред Дундуков, където е неговия кабинет в негова подкрепа. Малко по-късно, на същото място, но пред сградата на Министерския съвет, също се събраха хора от цялата страна, които пък да изразят своята подкрепа към кабинета на Борисов. Той също намери повод да слезе при тях, да говори с тях, да се срещне, да им съобщи новината от днес, която според Борисов е достойна за челните страници на всички международни вестници, а именно, че България и Хърватия са вече част от чакалнята на еврозоната. Нека да чуем какво каза премиера. Българския лев е фиксиран на точната цифра 1,955, което ние искаме. На този ден ние трябва да сме заедно с президента Радев. Трябва заедно да се радваме за успехите на България. А не да ни разделя полиция. Хората в Европа няма да разберат защо в такъв хубав ден за България има два митинга. Това ли искаме?
Така ли искаме да се обединим? Не сме заедно и затова не съм щастлив. Пак казвам, днес трябваше да бъдем тук и управляващи опозиция начало с президента. Това е днешния ден за България. Но така са избрали. След това изявление, Вики, извинявай, напрежението ескалира. И къде са участниците в този задочен разговор в този момент, не е ясно, президента и премиера, но протестиращите са пред Министерския съвет. Стоян Георгиев е там. Здравейте, колеги, опитвам се с тези хора, които се опитват да саботират по някакъв начин нашата работа, да им дадем думата те да кажат защо са тук. Тръгна си този господин, който... Искате ли да кажете, сега сте на живо в ефир, да кажете защо сте тук, защо смятате, че ние не сме обективни, може да го кажете на живо. Ами защото вие, журналистите, сте първата власт. Не първата власт, изпълнителна, законодателна, съдебна и тем подобно. Вие сте първата власт. И това е очевадно. Аз бях тук, на този площад, 1989 година. 1990 година. Когато се блъскаше, се буташе след това мавзолея на Георги Димитров. 30 години по-късно. Живота ми не е по-хубав. Живота ми не е по-добър. Живота ми е... Защо? Кажете според вас защо е така. Чувате се. Знаете ли защо? Ами защото... Значи не говорите за важните въпроси. Съвсем малко спомена. Еми ето, сега за записите. За записите с Бойко. Не говорите. Вие сте медии, вие трябва да настоявате. Вие трябва да... Чакай малко. Трябва да настоявате тия работи да се разследват. Вие на тия брифинги нищо не питате. Само едно нещо ще ви кажа. Вие не задавате неудобни въпроси. Господине, вие не задавате неудобни въпроси. Вие се страхувате от незнаки. Кажете, кой въпрос е... Кажете, кой е въпросът, който вие искате да чуете, чието отговори вие искате да разберете? Аз искам да разбера само едно нещо. Има ли демокрация в България и свобода на словото и печата? Нищо друго. Според вас? Според мен няма. Изказвам мнение. И имам право на мнение. А според вас? Не съм в позиция да отговоря на този въпрос. Разбира се, че имам мнение. Не, мене да поговоря в позиция, като какъв съм аз. Аз съм един гражданин на Република България. Искам да живея в демократично правова държава. Аз не искам да живея в мутренска държава, в която всичко става под масата, с договорки и тем подобно. Вие ли не знаете как е станало нещо? Ние показваме днес, целият ден, всички тези събития на живо, показваме позицията на всички. Вие показвате позицията, само че манипулативно. Искам да ви помоля само едно единствено нещо. Колкото повече въпроси задавате, но неудобни, толкова по-обективни ще бъдете. Кажете един въпрос, чийто отговор искате да чуете. Вие мислите ли, че живеем в демократично правова държава? Вие мислите ли? Вашето мнение? Хайде да не си задаваме отговор чрез въпроси. Наистина не съм в позицията да го направя, за да отговоря на това. Важното е наистина се каже днес, че тук не са само агитки, тук не са някакви определени хора изпратени, защото това се чува при вашите колеги, не съм гледал и при вас как. Кажете, че днес наистина хората са излезнали срещу това, което се случва, тази хунта. И това да, властта, срещу властта, защото властта предизвика това нещо. Тук не сме партийни, не сме сервитьори, не сме готвачи, не тук са всички. Това е, кое е това, което ви ядосва, кое ви изкара на улицата днес? Ядосва ни това безчинство, което се случва. Прокуратурата се използва за оръжие срещу бизнес. Защо се краде среден и голям бизнес в момента? Защо не излъчвате всичко на максимум за схеми като 8-те джуджета, за схеми като Васил Бошков, какъвто и да е той? Защо това не се излъчва? Защо за това не се правят репортажи? Сега имаме късмета, че вие сте наживо, ние сме наживо и да кажем, че искаме оставка на това престъпно правителство и не само оставка. Затвор! Затвор за тези, защото те са доказани престъпници. В цял свят да го разследват и Бойко Борисов, и цялата им хунта. Вие какво работите? Как се отразява на вашата професия, на вашия живот? Това срещу което протестирате? Аз давам препитание на доста хора. Давам възможности за доходи на доста хора и много хора в момента са притиснати и нямат доходи. Това се отразява на целия... Какво работиш, приятели, нямаме проблеми и последствия. Няма проблеми и това, което работи, няма как да ме засегнат. Но въпросът е такъв, че... Пак кажете какво работите? С финанси се занимавам.
с вина се занимавам. След 8 часа летя, имам лекция пред голяма аудитория. Но въпросът е, че всички сме тук, отделили сме си от времето, оставили сме си децата, оставили сме си работа или кой с каквото се занимава. Наистина, днес тук, моля ви се, не провокирайте хората. Вие сте свестен журналист, лично вие, персонално вие, тъй като ви познавам от други репортажи. Не провокирайте хората. Благодаря ви за тези думи. Също, благодаря ви. Чухте позицията на различни хора. Наистина, много и различни хора има тук на площада с различни цели и различни неща са това, което ги е ядосало и фрустрирало. Така че на основното нещо, което те скандират, е оставка и те искат точно това, оставка на правителството. Продължава да скандират. Стоян Георгиев, благодаря ти много за това интервю. А сега да се върнем с кратко обобщение на брифинга в Министерския съвет, с който тази инвалидна емисия започна. Той се случи в 8 часа и беше провокиран от новината, че България и Хърватия са част от вече част от чакалнята на еврозоната. Новина, с която се похвалиха гуверньора на БНБ, премиер Бойко Борисов, финансовия министър Владислав Горанов, който между другото сравни днешния ден и случилото се като стъпка, точно такава, каквато сме направили, когато са ни приемали в Европейския съюз и НАТО. Какво следва от тук нататък за България? Въпроси, които отговори намериха в пресконференцията за медиите в 8 часа тази вечер. Нека да чуем част от изявленията на премиера и на финансовия министър. Когато си член на Банковия съюз, където са всичките бели държави, и банковата ни система е под пълен мониторинг. Повече никой не може да казва, теглих кешове и ги разнасях напред-назад. Няма как. Повече няма кой да прави финансови измами, защото всичко светва там, на Централната банка. Няма страшно и за българските банки, защото мощни Европейския съюз стои зад тях. Защото всички работят по правилата вече, които са на белите държави. Сиреч ние посоката я знаехме. Вече сме там. Това е и цивилизационен избор, защото България на практика след присъединяването към еврозоната ще участва в може би втората, не знаем след време, коя ще бъде по размер резервна валута в света. Тоест ние свързваме кръвоносната система на нашата икономика с една от най-силните икономически формирования в света, което на фона на една малка България е задължително условие за успехите на нашето общество в бъдеще. Тези коментари се чуха от финансовия министър и от министър-председателя във връзка с новината, че сме в чакалнията, приети в чакалнията на еврозоната. Управляващите припомниха за това, че са поправили над 15 закона, за да се стигне до тук и благодариха както на международните си партньори, така и на всички българи, които са работили за тази стъпка. Докато течеше тази пресконференция в Министерския съвет, пред сградата на Министерския съвет се събрам протест, който подкрепя кабинета на премиера Борисов. В същото време течеше и протест, който пък беше срещу кабинета и в подкрепа на президента. Този протест продължава и в момента, отново в триъгълника на властта. Нека да чуем част от исканията на хората, които останаха до този час навън. Защо излязохте да скандирате по улиците на София? Защото аз 92-а година се прибрах в България, като имах идеята, че след промените всичко ще бъде окей и цялата американска мечта, която е моя мечта, ще се случи. След, не знам вече колко години, защото не мога да смятам, стигна до там, че тази вечер, след като приключих работа в собствената си фирма, излязах навън, за да подкрепя демокрацията в България и да спася по някакъв начин ситуацията, защото... Доколко часа ще останете тук на улицата? Доколкото е необходимо. Какво всъщност се случва на улицата? Колко са участниците в протеста? Има ли арести? Има ли полицейско насилие? Има ли ескалация? Официалната статистика, доколкото имаме такава, от Канна Рачева и пресцентъра на МВР.
Добър вечер от тази страна, където се намира нашия екип от страната на президентството. На мой въпрос от прес-центъра на МВР ми отговориха, че на този етап все още не могат да ми кажат колко точно са задържаните в този час от двата протеста. Но пък в отговор на декларацията на ГЕРБ, от пресекретарията на държавния глава заявиха, цитирам, управляващите дължат отговор на целия народ за вихрещата се корупция и проваленото си управление. Призивът на държавният глава към гражданите беше категорично ясен. Не бъдете в никакъв случай агресивни към нашите брати и сестри, които са от другия край. Те са там от принуда и от страх. Нека им помогнем да се освободят от страха и принудата. Убеден съм, че те ще го направят скоро. Екипът ни остава тук от тази страна, от страната на сградата на президентството. Хората не си тръгват. Мога само да помоля оператора да ви покаже, че назад една част от протестиращите към улица Съборна вече се прибраха. Останаха само колите на жандармерията. Надявам се, че нашите зрители в момента могат да видят. Има поне три автомобила на жандармерията. Колеги? Кана, извинявай, само да те попитам дали защото е такъв час или ние сме попаднали на това място, но по-скоро млади хора ли останаха на този протест? Да, млади хора останаха, доста хора с колелета. Всъщност нашата предишна връзка се разпадна. Аз не знам какво успяха да видят и да чуят нашите зрители. Ще помоля оператора леко на другата страна. Ето ги младите хора. Това са хората, които останаха. Ето ги. Ще помоля оператора да им зададеме по един въпрос. Добър вечер. Защо сте тук? Какъв е вашия мотив да сте тук? Ние сме тук, защото ни писнало цялото това нещо, да бъдем лъгани, да се подиграват с нас, да ни карат, да се чувстваме като пълни отрепки. Ние сме млади хора, останали в тази страна и аз като български гражданин се чувствам зле, че не съм последвал примера на моите приятели да избягам. Просто ми писнало цялото това нещо, което се насъбира през годините и колкото и да не искам да гледам новини и то да ми се насажда, то ме заобикаля от всякъде. Просто идва един момент, в който ни писна на всички и трябва да се дигнем. Точно това обсъждахме с моята приятелка. Няма как да стане с шепа група тук в София. Както правят те платени протести и събират рейсове от цяла България, така трябва цяла България да се дигне и да дойде тук и да каже да, не ни харесва. Защото на мен не ми харесва, на другия не му харесва. Седим ли си вкъщи, няма да стане това нещо. Тук трябва всичко да се изкорени от най-дълбоко начало, така че няма как, ако ние нямаме подкрепа на целия български народ, да дойдат тук и ясно да заявят това не ни харесва, писани да ни правят на луди, на шматки, на... Просто се подиграват с нас. Просто се подиграват. И това нещо трябва да спре. Призовавам всеки, който му е писнало, не искам да апелирам, нали, за нещо специално, просто на всеки, който му е писнало и го е усетил, да си хване рейса или да вземе един билет благодаря и да дойде. Благодаря ви много. Колеги? Кана Рача, благодарим ти. Благодарим и на протестиращите, които все повече така се чувстват свободни да изказват мнението си в нашия ефир. Ти, заедно с Теодора Ренчева и Стоян Георгиев, оставате да следите развитието на протеста. Ние ще направим пълно обобщение на последните така интензивни 3 часа в късната емисия, която започва в 23:30. Останете с нас.